ви! С добре дошли, скъпи младоженци, уважаеми кумове, родители и гости! В живота си всеки човек се докосва до мигове, които са съдбовни и които носи в душата си до края на земните си дни. Днес, в тези минути, вие сте изправени пред вашия толкова желан миг, който ще промени живота ви. Изправите се пред нас, пред своите родители и приятели, пред вашия град, за да изкажете своето желание и силно решение да създадете свое семейство. Не забравяйте никога, млади хора, че семейството е много, много крепко и в същото време безкрайно устойчиво. В неговият свят здраво вплитат корени, любов и уважение, радост и страдания, щастливи дни и тревожни дълги нощи. Запазете любовта си, искрена и пламенна, любовта на своята младост. Нека в този тържествен момент да чуем и вашата решителна дума. Пепа Йорданова Христева, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Стоян Христов Пашов? Да. Стоян Христов Пашов, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Пепа Йорданова Христева? Да. Обявете ли сте, че Пепа и Стоян добре се познават и носят в себе си всичко необходимо, за да създадат здраво истинско семейство? Поканвам младоженците и кумовете да подпишат акта за граждански брак. Младоженците. От дядовците има ли нужда нещо? Нека сватбеният пръстен да бъде знак на вашата любов, на вашата вярност, честност и преданост. Благославям ви със символа на семейното начало. Благославям ви за живот, за здраве, плодородие, безсмъртие и вечност. Скъпи младоженци, венчайте се пред своите близки, да създадете здраво, истинско семейство. Венчайте се, да заченете с любов децата си и с любов да ги отглеждате и възпитавате. Венчайте се, да изградите дом на доброто, на нежността и на доверието. За бъдещите мирни и щастливи години във вашия дом на здраве! Съгласно законът и обичаят и от името на община град Перущица обявявам гражданският брак между Пепа Йорданова Христева и Стоян Христов Пашов за сключен. От днес нашата родина порасна с още едно семейство.
от сърце и душа да му пожелаем много, много щастие. Скъпи младоженци, скрепете семейното щастие с целувка. По стар български обичай дойде време да се простиш със своя род. Заповядайте и младоженица да се поздравявате. Как се отделя жито от слама, тъй се отделя и чедо от мама. Напред престъпяй, млада невесто, напред престъпяй, назад не гледай. Излез, момкова мане, да видиш какво добро иде. Сокол иде, ястребица води, селето е летела, па се е дари готвила, да дарува света и свекърва. От хлябът майчин, залък от чупете, той с любов и радост е замесен. Да бъде ваша воля, запомнете, че двата рода ви посрещат с песен. И тази песен нека да ви води в свят добър, обсипан с мечти. Опитайте от майчините пити и в мир живейте чак до старини. Било е тъй от стари времена. Традицията трябва да се спазва. Затова пред кум не гази вода. Това и поговорката разказва. Затова нека той днес да провери от младите, кой повече ще дава. Да разчупят питата те на две и две сърби мирът и радостта да ги сплотява. Коме, заповядай. Само ще тя много лекичка. Сега им даваш питата, тя ще разчупят. Ще е здраво. Чупите ли сте? Куме, за тебе нищо не остава. От този момент сте законни съпруг и съпруга. Връчвайки ви документът за сключен граждански брак, ви пожелавам животът ви да бъде силю небе, пълноводна река и със смет напълнена бита. Заповядайте. Заповядайте с лице към гостите. Заповядайте да поздравите младото семейство за щастливото събитие. Айде да ги поздравите вече, че са семейни. Заповядайте да поздравите младото семейство за щастливото събитие. Наква шалунди. Hadi Paşova. Paşova. Hadi. Paşova. Paşova.
Hadi gel. Pepi, onu kazanç, mündaşıma da çak kopri. Hadi çağrıya dal. Beni çağırayım ben. Ama Hadi kalk uyudu. Telefonu kaldır, şuna kaldır telefonu. Bu da alacak hadi. Kulağıma meşin, kaldır sana. Kalacak. Meteu papão. Hadi çok güzel bak. Neden kabul olacak? Canı kapşası kızdı. Sen şu kadar pegada ve kaç kaldı. hadi tabii. Дай, качал, качал.